бегачките на точените модели на Cadillac носят означението V. Тази година в Женева бяха докарани ATS-V и по-големия CTS-V. Най-малкият модел на марката, който се предлага във версии купе и седан, има изработени от карбон предна броня с сплитер, преден капак с отвори за въздух, спойлер отзад и дифузор. Окачването е усилено, а амортисьорите са Magnetic Ride с електронно управление. Монтирана е система за контрол на тягата Performance Traction Management с 5 режима на работа. Задвижването на Cadillac ATS-V става от 3,6 литров V6 битурбомотор с максимална мощност 460 конски сили. Скоростната кутия е 8-степенна автоматична с лопатки за смяна на предавките от волана, а диференциалът е с ограничено преплъзване. С помощта на вградения Launch Control, Cadillac ATS-V се ускорява от място до скорост 100 км в час за 4 секунди. Максималната скорост на движение е 300 км в час.